Рекорден брой болнични, осигурителни институт и работодателите са изплатили над половин милиард лева само за миналата година. Експерти аламират, че това е сигнал за злоупотреби и за нужда от спешни мерки. Мария Николова по темата. Добър вечер, Мария. Добър вечер. Данните показват, че през 2009 година НОЙ е изплатил малко над 2 милиона и 700 хиляди обезщетения за общо заболяване. Те са били за малко над 16 милиона и 900 хиляди дни, което е струвало на държавата малко над 345 хиляди лева. Да видим как се е променила тази картина в годините след това. През 2010 година бизнесът започна да изплаща първите 3 дни от болничния и тази мярка е дала резултат, като е намалила и дните и разходите, но за кратко. От 2012 година насам те само растат. През 2016 година разходите на НОЙ и работодателите общо са се увеличили с 66 на 100 спрямо 2009 година. Става ясно от анализ на Стопанската камара. А броят дни, в които сме били в болничен, се е увеличил с почти 30 на 100. Виждаме, че договорът вече е отворен към наша страна. Собственикът на тази фирма твърди, че въведената от правителството мярка работодателите да плащат първите 3 дни от болничния не дава очаквания ефект. И дни, и изплащаните по тях суми растат, а работодателят няма как да контролира това. Това означава аз да ги посетя на домашните адреси и да проверя дали действително са болни, което смятам, че е невъзможно и няма как да се случи. Анализът на Стопанската камара показва, че най-много дни в болничен имат работниците от малките фирми с до 10 души персонал. През миналата година те имат над 2 милиона и 600 хиляди дни платени от НОИ, което е повече отколкото имат работниците в големите фирми с над 500 души персонал. На мен е специално като експерт ми говори, че има злоупотреба или занижен контрол. Бизнесът настоява да спре да плаща първите 3 дни от болничния за сметка на по-строг контрол от държавата. Тази мярка, според мен, дошло е време да отпадне. Тя не изпълнява своята роля, а трябва да отидем на другата мярка. Прозрачност, контрол и завишени санкции към това. А според работници като Симеон, злоупотребите ще намалеят, ако хората имат право на по-дълъг платен годишен отпуск. Тъй като доста хора се възползват заради малкото брой дни, които им се полага в годината, точно по този вид болнични. Не винаги те са болни. Отново не коментираха какви са причините за ръста, единствено заявиха, че увеличението на първите 3 дни от болничните листове е част от общото увеличение на всички болнични. От Осигурителният институт напомнят, че заради нормативни промени до 12 юни приемат само старите образци на удостоверенията, които работодателите подават, за да изплати института болничния. От 13 до 16 юни няма да се приемат никакви документи заради актуализация на системата, след което ще се одобряват само новите образци. Мария Ванкова за